Два път ще ходим нагоре. Да му трябва по-яки. Снимай. Снимах. Чакай да те снимам преди. Това шара го заснех. Засне ли го? Да. Чакай бе! Чакай! Това беше яко. Добър ден. Мартине! Що спря? Няма, продължаваме ли го да продължава, аз само се вършам. Продължай ли го? По-добре си сложи листа отзад да ти бръмчи. Или шише. Е това от местото. Е това от местото. Заснех всичко. Ето, служи си едно шише и да ти гърми. Да. Как? Кажи. Дали ще пада, дали. Давай. Мале. Това се казва. Мартине, браво! Шишето пътра. Да, пак. Аре ще ти го сложим. Аз съм велик. Айде, слагай го. Една моторет калгат. Ама да го сложим не по-навътре. Давай. Аре са ли? Вау. Моторче караш. Аре надолу бе. Няма да горе. Уиу. Падна ти шишето. Сай го пак. Ама не толкова навътре, защото издава гаден звук. Абе, на лицето да не падне, бе. Давай. Абе, падна ти шишето, бе. Спреми, изключи малко акумулатора. Дай да паля. Чакай, бе. Къде отиваш? От 3 минути го снимаш. Велик си с това шише, бе. Обра. Уау! Я пак го направи. Аре, аз ще го направя и това. Я пак. Страх ме да не съм го щупил. Не. Абе, споко, бе. Това е на 1000 години. Абе, чакай, аз сега да мина колата и пак ще заснемеш такова. И това беше това. Бати колелото. Това ме... Друго шикане. Дай го.